Lele. Oh! What the fuck? О, добре, почваме на екран. Любимите ми снайперчета. Май ще загубиш, защото носи лош късмет. Брат, няма, сега ще видиш, че не си някакъв ретард. Ти си монстъра, брат! Преди ги къташе! Това, че имаш лоши дни, все едно аз не съм имал. Их, не мога да ги оцеля. Крадеца таун, рип. Спукахме му гума. Има ли някой от вас освен те, брат, какво те интересува? Ти ще ме изнасилваш ли? Няма никой у нас, ама какво те интересува? Не! Гледате са! Глупости и храната, която ви казах така. Вената пауър е тук. Защо днес обърка клиповете, брат? Де раздам, защото... Аз не знам, мисля, че това е клипа! О, гумата ми отиде. О, хубаво, че главата не ми отиде, защото... Не, бе! Леле, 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 леле! Ох, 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 ох! Как ще ме... Брат, как ще ме убият? Оф, ебат, късмет имам! На тебе, може би. Ще пусти музика, после, бе. Не бързите. Добре, let's do this! Чай, сега да не се хвърля, ще седа по средата, просто няма да си показвам дори и ръката. Леле, оу, what the fuck? О май гот, тия моите нереални килове! Вау, отново! What the fuck? What the fuck просто? Няма да идвам, защо? Rest in peace. Как ме убива? Откъде я знам, брат? Просто те гръмнах! Защо няма да идваш? Абе, откъде се появи този пич, бе? Защо? Откъде двама, бе? Защо няма дива, не ми казва. Ох, презареждам. Може игра с FGTA, влизай! Аз имам приятели, така че влизай! И не мога да го оцеля, бе! Оф. Опа, топич му спукахме гумата. И не успях да го убия, бе. Бота пак не работи. Бота не знам какво става с бота, ма... Не мога да се занимавам с него. Не мога да оцеля никой! Направих 2 кила и това им беше за днеска. Опа, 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 прецаках се! Не, брат, не ме бутай! Абе, брат, защо? Значи нашия ме бутна пред колата! Нямаше как да го глътна той. Така време да ги торпорираме. Откъде ще тръгнат?
От там? Или от там? Ага. Е, сериозно ли не мога да го... Yes! Oh my god! Оцелях! Мале живота ми! Oh my god! Чакаше на косъм! Това беше наистина на косъм! Чете, ще ходя така. Ще ходя така, защото... Бум! Е, презареждах! Бум, бич! Get out my way, бич! Айде! Така, време да ги размажаме. Ще направя ли поне един кил с тъпата кола, защото... Не, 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 брат! Не искам топа да се качам пак при някой да ме вози. Защото видяхте какво става. Кой кара зад мен? Кой кара зад мен? Леле, ле, за малко! За много малко! Хеликоптер! Оу! Оу, не е лошо, не е лошо, не е лошо! Ух! О да, о да, о да! Един! Един поре го изметох! Yeah! Шаболе, кажи ме мен! Ще има ли поредица? Не, на кетча няма да има поредица. Пичаш на лошо момче. Каквото не си ефект да полиса. Ми не съм, ама кога да направя, че приличам. Хеликоптер. Еми, хеликоптер си беше. Чайте да хапнем малко снакшчета. Яш. Айде бе, мафренд, яш. Така, стига толкова на ялост. Трябва да си купа още такива. Имам парите. Брат, без латиница. По скайпа приема единствено събове. Абе, какво стар? Мерси мен. Браво, монстъре. Ох, пази се, пази се, пази се! Леле, мале, браво, че не ме убиха. Ох. Е, няма да успея. Поне гумите не ми пукайте, плиса, така. Shadow, да, ред слайм. Слайм пък аз. Simple. Oh my god, къде. Света свърша се 3 дни. Да, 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 да. Ей, пак хеликоптер. Ужас. Вместо да се издигам, аз павам. Бре. Какво е субскрайбър? Е, сега ще ви са с гръб и няма па да се обръщам, а? Стреляйте ме колкото искате. Те ми пътят колата! What the fuck? Отместиха ми колата с куршуми. Еба си изродите. Какви сте куршуми, бе? Уоу. Откъде купуваш тия снахчета? От магазините? Леле, монстър е рип. Монстър е! Why? Е, аре ле! Бялото зенторно не мога да убия човек, защото е бяло. Ей, засече ме. Омага. Кво бе хазарте, кво омага? Хазарт е болен. What the fuck? Тъкно почва ми рип. Не успях. Фаза! 2 кила вече! Не, брат, брат! Ох, монстър е, браво! 2 кила, добре. Изи, изи. Не, не, монстър, не ме путай!
О, брат, какво правиш, бе? Защо се опитваш да ме бутнеш? Или не се опитваш, не знам какво искаш да направиш, обаче беше ме бутнеш за малко. Така, откъде? Там този пресвятка, не знам, на светофар ли се прави? 3 кила! Лера, ще направи ли ейс? Ще направи ли ейс? Колко? Добре, 2 му стараха. Искам ейс! Искам ейс! Така, топич... Ех, нямаше как. Оф да радар! Добре, добре, добре. Той се крие, а? Така ли? Това няма да ти помогне, брат. Е, сега точно на входа ще го турпоринам. Само нека излезе. Ох. Брат, нищо не виждам от тебе. Ето, оцени го! Обгумата. Така. Задъра, задъра, май френд. Във Facebook страната пише, че ще почне стрима в 11. Това е за вчера! Добре. Някой от нас ще умря. Как бе? На тия пичове скоро ще ми свършат колите. Оцели го! Оцели го! Два пъти го оцелих и не умря! Е, това пъти късмета! Как се става съб? Дой имаш съб? То се пише. Давай, таре. Ейс, ейс! Не, брат, вземи ейса! 4 кила! Оф, добре! Матч уинър!